Цънкай го по буската, червило съм ще сапа. Айде, не ми пука. Искам го. О, да. Много. Буду ей говорить для кого это. Да, Дарина очень красивая. Аз казах, че ти си много красива. Обичай ме. Аз те обичам така или иначе. Русия, аз идвам. Много сте секси. Много сме секси, гледай. Да, благодаря, знам. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I will follow you. Say something, I'm giving up on you. Кой още има? Че сме заедно! Затова се радвам най-много наистина, защото и от началото си бяхме заедно там. Първият лайф още. Криси е по-голяма от мен с 17 години. Това е огромна разлика. С мен има 9 години разлика. Тя е много спокойна, много уравновесена, стабилна е на сцената. Точно сега започва най-сериозната работа, за да се представим. Wait until I can't breathe. I'm shaking, following somebody's, and I've been out without your kisses. I'll be needing stitches. Тук учителка му е сенсей, Браво! Погледни! Виж сърцето от тук. От тук? Да. На всички? И на Криси? О, да. Не е много. О, да, това е. Край. Не беше много добре. Тук мога да дойда. Да, ти ще дойдеш при мен. Ще дойдеш ли? Правя различни фен срещи в различни градове и ти ще можеш да дойдеш. Защо се смееш, де? Защото ме бутваш крака и се мърдам. Да, изглежда странно, добре. Нет. Нещо друго, но ако не гласувате, ако сгоните един от нас дамата, повече няма да се видим с него. Това не трябваше да го казвам. Гласувайте! Да. Да го очаквам. Спрях музиката. Доволни ли сте?